Здравейте, приятели! Днес ще видите нашия небостъргач на Майнкрафт, който построих с World Edit. Сега да го изтестваме догоре. Вижте колко е висок. Даже не ни давай да да строиме. Сега, това е Fly и затова, чайте, аз Fly съм забрил да изключа. Вижте тук как се вижда. Вижте надолу, просто нищо не се вижда с този текстур пак. Направо сме в облаците, в космоса. Вижте като скочиме и вижте как ни става черно. Ще го покажа с камтасията. И виждате го как е. Сега ще слезнем долу да ви покажем. Не сме правили стълби. Само да видим къде беше изхода. Изход. Да, ето го. Значи, за да се надвествате, например, на пещери, то натиснете Shift. Няма да паднете. Така, слизаме. О, шет. Не. Овчакайте. Fly. И сме спасени. И виждате, текстър пака се казва Minecraft for Kids. Виждате ми героя. Хе-хе. Яка, нали? Ето, дървото е много хубаво. Всичко е много хубаво. Еми, чао.